Здравейте на всички! Аз съм Ванеса и си ударих петата. Аз все още съм болна. Знам, че казах, че ще си имам само 3 видеоклипове до края на училище. И излагах и вече няма да снимам 3 видеоклипа до края на училище. Както и да е. Ще снимам повече и по-малко и много повече и много по-малко и много, много повече и много, много по-малко и много, много повече и много, много по-малко. Стига с това. Зави ми се свят, по-добре да легна. Ще снимам клипове на моите обувки. Звънчета. Както и де. Питат ме, защо ти се радваш на 3? Като знаеш, че някой има по 1 милион. Защото това са 3 човека, абоната! Разбрахте ли? Сега чао!